Без никакъв спор, печели Анисе. 1000% Анисе. И Лукоки много обичам с шушалки, къде учива за разлочка, къде всичко прави с шушалки. Доста от момчета са слушалки, но печели Върджил Мисиджан. Мой бив съотборник Мишо Александров. Пак е не се, няма как. Той не е спирам. На автобуси иска видео, иска снимка. Ние разочка с него. Той гледа, има селф. Той не е спирам. Сега не се. Предпочитанията на жена ми. Аз нямам големи предпочитания към телефона. Важно е да мога да говоря по него и така да сърфирам в интернет. Купим сега, аз променям телефона, защото ми хареса други звяте. Да видя часа, да сърфирам в интернет и да се обадя някого. Аларми, винаги първи аларми, нали, после да гледа колко часа ме и ето някой гледа някой за интернет, да видя нещо. Може би около час, час и половина. Сега насякъде повече си пише, от говори. Може да праща някой ауди, нали, ама няма да се говори днес сега по телефон много.